се пускаме, да? Айде. 1, 2, 3! Я кажи на течко, хубаво ли беше? Айде, Бижу. Скажи така да стъпнеш, да се поканиш някъде, мама да се намеси дъвко. Апа! Не, стъпна от тази страна. Ух! Това за деца направено. 1, 2, 3! Райан, 1, 2, 3! Не се заваждай. Браво! Той трябва по дрехи да се пуска. Ай, пак. Нещо не му харесва ме. 1, 2, 3! С мама е по-хубаво, нали? Пусти го малко да повърви. Странно ли е на настъпване? Ай, не му харесва нещо. Хайде.